Начало на предаването на 22 май. Тази седмица е много специална, затова се постарахме и тези, които влизат в домовете ви днес, да са специална селекция, дами и господа. Добре дошли, днес имаше земетресение. Къде и колко силно, Алекс? Добър вечер и от мен. Земетресение с магнитуд от 4,3 по скалата на Рихтер беше усетено в Югозападна България в 11:58 днес. Трусът е бил с дълбочина от около 10 км. Епицентъра му е на няколко километра североизточно от Сандански. За щастие няма жертви и разрушения. Трусът обаче ни напомни друго земетресение. Точно преди 4 години земята под Перник се разлюля с магнитуд от 5,8 и предизвика щети за милиони. Повече информация за днешното земетресение очаквайте в централната емисия новини. А само след минути ще разберем и кой е авторът на песента, която аз лично си цяла седмица си тънаникам. Разбира се, че говоря за Евровизия и Поли Генова. Ето какво още ще видите в предаването днес. Всичко за невероятното юбилейно шоу на Христо Стоичков. Звездите, мачът, атмосферата и самият Христо Стоичков. Първите 50 ги минах. Отлично. Отлично. От тук нататък ще бъде екселентно. На по-ниво. Те са сензация в интернет. Гледат ги 500 000 000 зрители. България ще ги види наживо. В роуминг. Кои са постмодерн джубокс? Скулпторът, който си играе с думите като с глина. Не, не отговора на Исус. На Исус. На Исус. Ставри Калинов пред 120 минути. Време за отговори. Ще стане ли бившият социален министър Ивайло Калфин настоящ кандидат за президент? Спортна легенда в поредицата Деца и родители и в нова роля. Любо Ганев е дядо на малката Любомира. Тя е безспорният победител на Евровизия и всички искат да се запознаят с нея. В главната роля Поли Генова. Живее в две измерения и два свята, които си противоречат. Като ин и ян, като бялото и черното, като добрата и лошата новина. Дами и господа, в навечерието на 24 май трябва да си кажем, че си отива един добър месец, в който няколко души направиха така, че да забравим простотията, която по цял ден ни залива. И заради Боян Петров, и заради Кубрат Полев, и заради Поли Генова, и заради невероятния бенефис на Христо Стоичков и 42 000 негови приятели, които не мръднаха от стадиона въпреки дъжда. Това показва, че хората в едно общество имат нормални отношения само когато имат източници на гордост, които да ги сплотяват. Липсата на добри примери в политиката, фактът, че вече не можем да припознаем национална кауза, зад която да застанем, ни кара да се лутаме, да се разделяме, да се съмняваме, което рефлектира в лошите отношения между нас на битово ниво. Лошото и кафявото, истерията и елементарното се настаняват трайно в ежедневието ни. Тогава започваш да четеш туалетната хартия, а мозъкът тластее или тластее. Заради това, златното поколение от 94-та е толкова ценно и затова личностите са важни. Друг е въпросът, че повечето от тях виреят и просперират предимно извън България, защото често успехът тук върви с много омраза, която не може всеки да превъзмогне и да преглътне. Успехът тук по правило е съмнителен, предимно заради малумния начин, по който богатството се облече в анцук преди повече от 20 години. Успехът е съмнителен и заради недоразуменията, които облажиха от властта през годините. Но ние все още можем да разпознаем наистина талантливите хора и да се радваме с тях. Да, те успяват извън България, но някои от тях винаги се връщат, независимо дали са лекари, спортисти, инженери и прочие. Следвайки такива хора, такива личности, ставаме по-взискателни, по-нормални, по-мислещи и най-важното, по-изискващи. Затова е много важно, кое от двете измерения ще изберете. В първото, ние сме страната на гордостта, добрите примери и емоциите, а във второто, ние сме държавата на дребните послания, политическото малодушие и вечната мисъл за избори, 2 в 1 или 3 в 1, които, както пее моят приятел Исо Хазарта, не са просто някаква скрита реклама на кафе. От нас зависи
чий пример ще последваме и кои хора ще допуснем до мислите и емоциите си. Това е посланието и на днешното предаване. Вие сте с 120 минути, аз съм Светослав Иванов. Добре още. Това, което ви казах в началото, ви представям първият гост. Борислав учи в Виена, споделя, че писането на музика му носи положителни емоции. Компанията му има офиси в Виена, в Лос-Анджелес и София. Това го отвежда до познанства с Дженифър Лопес, Андреа Бочели, Баста Раймс, които води у нас. Един от авторите на парчето, с което Поли Генова спечели сърцата на милиони след Евровизия. Приятел е на моя приятелка, стана сложно знам, която идва в студиото с него. Борислав Миланов и Петя Дикова, заповядайте. Много ти благодаря, Светя. Добре си дошла, Вилиша. Много ми е приятно. Хубава си. Благодаря ти заради теб. Много ми е приятно, Боби. Добре сте дошли. Представи ни го. Благодаря за поканата, благодаря за доверието. Аз ви казах, песента, ако има свой Хари Потър, това е Борислав Миланов и той заслужава цялата светлина. Ама защо Хари Потър? Чакай малко. Според мен има магия определено в тази песен и магията бих казал, че е по-скоро добрият екип. И това, че се събрахме за много кратко време всяко едно звено, хора, които са изключителни професионалисти, които имат много опит, особено с Евровизия. И просто ти за песната на Поли говориш. Да, за песната на Поли, да. Затова тя може би искаше да каже Хари Потър, нали? Имаше магия, не бих казал, че аз съм Хари Потър. По-скоро може да кажем, че всеки един от екипа е Хари Потър и може би за това се получи тази песен. Скромен дипломат, да. Израснал в... Един кръстосан огън да му направим, да. Искаш? Обаче само да ти кажа, част от солта и пипера в тази песен е бил швед, работил с Кайли Минок, Себастиан, който работил в Кончита Вурст. С хореографката на Лорин се свързва Боби. Тоест няма нищо случайно, това означава. Нали? Това е голямото послание. Песента на Поли, която всички толкова много харесахме. Няма нищо случайно. Добре де, кой беше артиста или музикант? Казахме къде имаш офиси, без да скромничиш. Кой беше артиста или музикант, който ти даде тласък в кариерата? Който да каже, да, добре, ще дойда, ще ти повярвам, ще ти дам да организираш моята поява? Ами, трябва да кажа, че преди да се върна в България, аз съм израстан в Австрия, нали? Аз имах опит в Австрия с малки артисти. Примерно, главно хип-хоп и R&B, защото това беше музиката, която ме интересуваше най-много. После преоткрих поп-музиката, нали? И имах там честа да работя с много добър промоутър. Аз му бях като асистент дясната ръка и просто, тъй като и аз също се занимавам с музика, ми беше много лесно да общувам с тези... Австриец ли беше? Да, австриец, да. Ходеше винаги с една бутилка, сега да не кажа марки, уиски в ръката. Такъв стар рокер с брада, с... Значи наш човек, симпатягав. Общо взето беше човек, който не знаеш как, обаче успяваше винаги да постигне своето. Нали, както за... и самия Боби. Да, е добре де, как Дженифър Лопес. И сега аз се върнах в България и поради лични причини, аз винаги съм мечтал да се върна в България, но нали, дойдох тук заради прабаба ми. Тя беше така доста болна и след като тя почина, леки пръст, аз реших да остана. Тоест, това беше, може би, причината защо останах и исках тук да се развивам. Като, разбира се, не ми пречи. Аз имам цялото ми семейство и в Виена, приятелите ми, също музикантите, с които Себастиан е в Виена. Тоест, аз имам много хора, с които мога да работя. Тоест, но защо пък да не съм от тук? И понеже е любопитно, да. Преди около 168 часа те се върнаха от Евровизия. На следващия ден Боби вече летеше за рождения ден на майка си в Виена. Тоест, той е човек, който живее навсякъде. Колко му е 900 но... км? Не ти ли гражданин на Европа? Да. Не ти ли интересно да разберем какво точно работи този човек? Хайде да го попитаме. Аби, компанията ми Symphonics, нали, тя едното звено е музикалната продукция. Ние създаваме музикални продукти, т.е. от творението, сонграйтинга, до после, както ти каза, солта, пипера. Целият процес. Целият процес. От първата нота на песента до последния кадър на клипа. Точно, и сценичното. Да, и също така, нали, организираме
концерти или правим букинг за други промотори. Тоест, това са трите главни звена, които, нали, едното е творчество, другото е повече организационно и е малко... Някой път аз лично ми е трудно да бъда брилянтен и в двете неща едновременно и затова... Имаме да трябва да избирам. Да. Добре, да. И как само сложиш? Да ти кажа, че в такива хора в България има двама-трима само. Ама не, това е прекрасно и много, и кажи, и много се връзва с да началото на предаването и тази прекрасна седмица. Да. Но аз не ти отговорих на въпроса с кой ми даде тласък. Най-същественият, може би, момента, в който наистина аз, може да кажа, че станах промотор, беше когато покани Дженифер Лопес. Тя беше човек. Да, но буквално ти казвам, аз нямах бюджета, нямах нито възможност да финансирам този концерт. Нямах и партньор в момента, в който подписах договора, който да може да застане. Чакай, на риск е станало. Ми стана, както ти каза твой приятел Ицо Хазарта. Хазарта е риск. Хазарта е казал веднъж, че губят хората, които зовят на сигурно. Тоест, аз вярвах, че това е момента Дженифер Лопес да се покани. На мен ми предлагаха да подпиша и да имам няколко месеца напред, даже без да предплата. Тоест, добре, да стане. Да е неустойка. Какви са неустойките? Ако риска, ако са 3 месеца нямам възможността да се проваля. Светло, имаме много интересно видео сега заради Дженифер Лопес. Добре, извинявай. Това, че рискувах тогава и се случи, беше sold out концерта и, нали, имаше, разбира се, препятствия, които са нормални по пътя. Мене ми изгради много. Аз в един момент видях, че като човек наистина много вярва и особено хората в чужбина повярваха в мен. Аз им казах, че аз нямам възможността и те казаха, ма ние сме сигурни, че ще се справиш. Ясно. Тоест, това е, може би, ключа. Тоест, ако ти подхождаш искрено към хората, може би те ти дават доверие и така се случват нещата. Докато сме на международна тема... Обявете видеото! След малко само, докато сме на международната тема, той човека, който и неговата компания, които доведоха Джамирауай. Така ли? Да, и много важно за мен е да му дам само две ключови думи. Redman и Blackstreet. Redman и Methodman. Да. Redman и Methodman, да. Ама дайте да видим видеото, бе, хора. То много се разпира. Това е предаване. Кратко въведение. Значи, всички журналисти в България, нали, търсят тайната на песента If Love Was a Crime. Какво се е случило там? Как са се подготвили? Единствено в твоето разкошно, класно предаване ще видите как се подготвя екипа преди да излезе на сцената. Ти си чудесна, може да те вземем за промот. Поздрави на вече. Хайде да видим. Добре. Дай ми любовта, дай ми любовта, don't ever break us down. Дай ми любовта, дай ми любовта, дай ми любовта, don't ever break us down. Together we're untouchable, you and me against the world. Много интересно. Къде е снимано това? Ние в Стокхолм, набързо ще ви разкажа, значи Стокхолм е пълно с вода около Стокхолм и са полуостровчета. Да. И една част поли бяха в хотела и идеята на един мой много добър приятел Милен Цанов беше той да дойде там с мене и да направим нещо като тим кемп. В една къща, в която тя може поли и всички... Вашия си щаб, да се чувствате добре. Да, защото да в хотела буквално всеки я дърпаше. Значи поли направо не знам, аз не бих издържал. Любимка на журналистите, да, по света. Очаквано. Един ден преди полуфинала успяхме да събереме всички заедно. От сутринта там Милен беше приготвил брънч, обяд. Те направо все едно... Семейство. Точно като семейство. Чудесно. След това се разходихме с лодката около островите, пяхме, т.е. те пяха, аз само седях с чаша, как виждате. Любопитна е историята на тази песен. Написват я за ден и половина, като шаблона If Love Was a Crime. Три дни беше, да. Три дни. Това е стара тяхна идея. Поли ми са... Значи, ние при 5 години правихме най-над с Поли. И след това нямахме... Ето, тук съм аз малко по-млад и по-красив. Тук си. И тук 5 години по-късно. Да. Още по-красив. В случая... Ние нямахме много контакт с нея след Евровизия тогава, по, нали, различни причини. И се засякохме малко преди... октомври беше. И за 3 дни. И аз си казах, Поли, защото чух, че може би няма да има конкурс, а ти си достоен, нали...
артист, да, който може да, да представлява България пак, ако стане, искаш и пак да пробваме. Тя се смея, каза, нали, дай Боже, ако стане, нали? И те обявиха, обаче не ми се обади. Аз мислих, че сигурно вече има песен и бях планирал всякакви различни неща. Тя ми се обажда един ден и аз се е честито, нали, тя, Боби, абе, искаш ли да... Имаме три дни, приятели. Не, искаш ли да направим песента за Евро и за България тази година? Аз викам, ми, окей, обаче имаме три дни. И аз бях планирал да отида в Виена. Ей, приятели. Тя дойде, след това се върнахме в България последните два дни, защото тя имаше тук ангажименти. И в 6 часа сутринта в понеделник предадохме песента. В 9 часа беше дедлайна. Междувременно Йоаким дойде от Швеция, Себастиан от Виена. Събрахме се всички заедно. Това е представяне без бюджет. Знаете ли, в България и Македония са без бюджет. Добре се справи, Поли. Много добре. Беше наистина прекрасно. А и песента има едно звучение. Пак си добре дошъл, приятелю. Много ми е приятно. Накрая петия последни изречения, моля те. Той прави песен с Редмен и той после му се обажда. Абе, как ти си с името му? Защо? Ми ние ще те включим в албума, в който сме с Кристина Гилена и Blackstreet. Прави песен с Blackstreet, която става номер едно в Сърбия, номер едно в Македония. MTV Адрия. Тя ти е право. Накрая да те питам. Чува ли си за PMG Postmodern Jukebox? Да. Едни хора от Лос-Анджелес, ти имаш офис там, които разбиха на пух и прах индустрията. В момента 500 милиарда гледания вече в интернет. С тях ще разговаряме в роуминг. Благодаря ви много. Беше много приятно. Сега. Тези симпатияги, които виждате да пеят най-големите хитове в ретро вариант, са сред най-големите световни сензации в момента. Скот Брадли и неговия постмодерн джубокс доказва, че сцената не винаги трябва да е бляскава, за да те гледат, внимание, 500 милиарда. В ерата на интернет не се нуждаеш от звукозаписна компания, нито от менеджери. Хората, които разбиха правилата на музикалната индустрия. Връзка с Лос-Анджелис започва роуминг. Скот Брадли, добре дошъл в предаването. Много ми е приятно. В момента е малко след 6 сутринта в Лос-Анджелис. Благодаря, че стана толкова рано. Нуждаеш ли се от кафе? О, да, може би. Ще ми изпратите ли по скайп? Кажи ми, как създаде тази група? PMG. Като цяло, аз съм някакъв вид класическа душа. Пораснах с музиката, научих се да я обичам, опера, джаз, докато всички мои приятели слушаха поп-музика. В един момент започнах да се питам, как мога да смеся тези два свята? Как би звучала поп-музиката в стила, който аз обичам? Започнах да търся съмишленици, музиканти, които са подходящи за тази идея. Вече сме 50 души, сред които са и някои от най-талантливите музиканти в света. Кажи ми за фона на вашите песни. Няма бляскава сцена. Доста е странно. Как ти хрумна да снимате песните си в най-обикновени стаи, в апартаменти? Да ти кажа честно, това си беше от чиста необходимост. Когато започнах проекта, живях в малък апартамент на приземния етаж в Нью-Йорк. Мястото беше наистина много малко, но имах музикални инструменти и канех приятелите си в апартамента и записвахме песните. Това се оказа добра стратегия. Клиповете ни започнаха да се гледат от милиони. Осъзнах, че в този фон има много чар да запишеш хит в хола си. Затова дори и днес, когато вече сме известни, продължаваме да записваме в хола. Невероятно е, че от този момент вие имате 500 милиарда гледания в YouTube. Ти очакваше ли подобен интерес?
Не, изобщо не сме очаквали. В един момент някои наши клипове започнаха да се гледат от 1-2 милиона на ден. Тогава осъзнахме, че в това, което правим, има смисъл. Това е нещо, на което хората реагират. Това е лудост, някакъв вид революция. I like the way you combine, for example... Харесвам начина, по който комбинирате стила на великия Гетсби с Леди Гага. Точно. Представете си какъв контраст. Понякога, когато вземете подобна песен и я превъртите през нашата машина на времето, тя се ражда отново за нов живот. You know that I want you. And you know that I need you. А показахте ли на Леди Гага вашата версия? Мисля, че тя сама вече я е гледала. Вече имаме подкрепа от толкова много звезди, като Бьонсе, Меган Трейнър. Много са. Наистина е готино. Окей, finally. На финала. Какво очаквате от българската публика и какво те да очакват от вас? They can expect from you. Well, this is our first time. Това ще е първото ни пътуване до България. Много се вълнуваме, че ще дойдем при вас, защото знам, че имате чудесна традиция на джаз фестивали, които се организират в България. Ще ви върнем назад във времето и ще се чувствате така, сякаш сте в Холивуд през 40-те, в атмосферата на Рат Пак и Франк Синатра. Каним ви на винтидж парти с някои от най-талантливите музиканти в света днес. Ще е истинско тържество на музиката. Absolutely. Thank you, Scott Bradley. Благодаря ти, Скот Брадли. Бъди здрав, приятелю. Have a nice day. Очакваме ви в София на 31 май и в Античния театър на Пловдив на 1 юни. Ще е много интересно. Скот Брадли, въвключване от LA. Всичко за невероятното юбилейно шоу на Христо Стоичков. Звездите, мачът, атмосферата и самият Христо Стоичков. Първите 50 ги минах. Отлично. Отлично. От тук нататък ще бъде екселентно. На по-ниво. Скулпторът, който си играе с думите като с глина. Не, не отговора на Исус, на Исус, на Ис. Ус. Ставри Калинов пред 120 минути. Време за отговори. Ще стане ли бившият социален министър Ивайло Калфин настоящ кандидат за президент? Спортна легенда в поредицата Деца и родители и в нова роля. Любо Ганев е дядо на малката Любомира. Тя е безспорният победител на Евровизия и всички искат да се запознаят с нея. Главната роля – Поли Генова. Дами и господа, един от най-известните български творци моделира думите, както моделира скулптурите си. Срещата му с Александра Кръстева е като игра на пинг-понг с думи. Гледайте. Възхваляван и подценяван. Това е Ставри Калинов. Занимава се с скулптура, живопис, пластика и приложно изкуство. Сред притежателите на творбите му са дизайнерът Пако Рабан, папа Йоан Павел II, Бил Клинтън и Владимир Путин. Освен с изкуство, смайва всички и с любопитната си интерпретация на думите. У нас нямам грешка. Аз не познавам човек безгрешен. Аз съм един от безгрешните. Моята работа го е професията. Аз нямам грешка. Тук нямам работа, която да не смея да я покажа на колегите веднага след като я направя, не да я поправям утре. Аз не лягам да спя, ако не ми харесва, ако не съм успял, ако не съм победител на себе си. Ако трябва да използвате една дума, за да определите себе си, коя би била? Себе си. Бих казал, че съм комуникация. А вие винаги ли подбирате думите си? Не, не, аз говоря на Исус, на Исус,
на Исус. Тълкувате думите. Разбират ли ви хората обаче? Съжалявам. Голямо невежество цари, колкото и да си мислят четените хора, че са много интелигентни, много възвишени, много достойни, много богати. Не е верно. Трябва да си самоучител. Трябва да се възхваляваш от себе си, а не какво си учил. Ученето, знаете ли, що ви дава да четете? За да ви взема такъла. А кое ви вдъхновява? Дъха ми. Е, сега направихте в живота. Всеки един дъх е един живот. Има ли някой, на когото да се възхищавате? Не. Може и сълзи да излезат. Дете той. На децата. Те не знаят да говорят, а комуникират с нас толкова съвършенно още в корема. Моята майка ме накава да плача много. Моята майка. Това е хубаво. Не е хубаво. Защо да не е? Защото ми разбивате откровението. Подарявам си. Те отбърлите се мея. Бързо тя се поправя, да. Задай ми нека... Добре, айде аз да ти задам един въпрос. Задай ми най-трудния, най-обидният, най-жестокият, най-неотговаряемият въпрос. Най-който да не може да отговоря. Убий ме. Моля те, задай ме, да видиш колко лесно се справям с това, защото аз не знам да чета и да пиша. Аз съм двойкаджия. Аз си пиша шестици сам. Аз сам си пиша шестици. Обичан ли е, мразен ли е или по-скоро е неразбран Ставри Калинов? Неразбран, бичуван, и изключително уважаван от духът на всеки човек. Кой е най-големият урок, който научихте за тези 71 години до сега? Да остана дете той. Да остана дете и да го търса той. Не сме ли деца? Ние сме есграун. Опитомени, унищожени, експлоатирани и унижени. А дете ли си? Кой не те обича? Кой не те гали? Кой не те... Кой не ти се възхищава? Кажи ми. И затова трябва да сме истински. Истината ще я узнаем по-натам. Накрая. Аз се узнах моята майка. След тя ми казваше, ей, говедо, ти ще видиш истината. Говедо, очи, двойки, няма да ядеш. Наказваше ме до края на живота си, до края, преди живота си, няколко часа. Тя не ми беше казала никога. Скъпо моя момче и мило моя момче. Само ми викаше, говедо, ти ще видиш истината. И аз се тъпсих истината. Вика, майко, каже, не ще я видиш, вънка. И когато и целувах ръката, студена, видях истината. Истина ръката. Тогава бях истината. И затова трябва да сме щастливи до изтиването на нашето тяло. А това колегите да го направят това, те умуват, таскици, жени, алкохол, цигари, мекерета. Нека да ми дойдат. И затова аз искам да съм показван, и затова се правя малко на Шашев. А не за да съм Шашев, а за да обърна внимание като Шашев да ме запомнат повече. Защото те помнят само Шашевите. Нормалните не ги помнят. И ненормален, какво значи? Ненормиран. Аз съм най-ненормалният човек, който е познал. Време за отговори с Ивайло Калфин, бивш социален министър, бивш кандидат за президент. Дали пък да не ви представя в това качество? Бивш кандидат за президент. Това е факт. Ако ще се кандидатирате пак? Не, това е факт. Независимо какво ще правя. Така че, ако решите така, но... По-познат съм като бивш социален министър, иначе съм бил и външен министър. И външен министър. Някога. И външен министър, а и кандидат за президент. Ако ви представя госта Ивайло Калфин, бивш социален министър, бивш външен министър и бъдещ кандидат за президент. Е, това няма да е съвсем точно вече. Не знам. Ще ви кажа защо. Според мен се създаде някакво очакване след... някои събития в левицата, промяната на върха в БСП, излизането на АБВ от властта. Това очакване е по някакъв начин да започнем да си говорим по-широк кръг. А от кого? Зависи или зависите вие? Не, просто кандидатурите аз нямам
нямам никакви подобни амбиции и намерения, но начина, по който трябва да започнат разговорите, не е всеки да извади едно име напред и да тръгне. Да се опитаме този път да намерим малко повече съгласие върху това, кои са тези, които ще подкрепят един кандидат за президент, и тогава да мислим за имена, които са приемливи за всички. И според мен диалога между АБВ, БСП, други леви, центристски формации е задължителен. Знаете ли, до преди седмица, до петък, горе-долу така говореше и президента Плевнелиев, но в петък той каза, излезе и каза, аз няма да се кандидатирам. Да си припомним. Да си припомним как. Хората си мислят, че в политиката принципни позиции няма и че всичко е театър, пропаганда и задкулисни оговорки. Моят опит е друг. Затова се изправям днес с открито лице, с чиста съвест пред народа, за да заявя, че няма да участвам в предстоящите президентски избори по лични причини. Считам, че постъпвам честно и коректно към всички, като обявявам решението си 5 месеца преди президентските избори. Не съм съгласен с мислени реформи в държавата, като съдебната реформа и антикорупционния закон, да отстъпят място на тънки политически сметки за предстоящите избори. Това, че няма да има втори мандат, веднага след първия, не означава, че излизам от политиката, но не очаквайте от мен да правя нова политическа партия или да бъда член на някоя от тях. Веднъж президент, винаги президент. Ще продължа да служа на българите, където и да са те или аз по света. Това, което прави впечатление, е, че до петък той казваше, ще обяви решението си в края на юни, и изведнъж излезе и каза, аз няма да се кандидатирам, дори не изчака края на юни. Защо, според вас? На какво се дължи това? Някаква принуда ли е да се оттегли? Надали, но вие виждате в последните седмици, станах някои комични неща, свързани с кандидатурата на господин Плевнелиев. Част му прави, че по този начин излиза от този сценарий. Иначе аз очаквах това решение негово да не се кандидатира. Господин Кънев намеквате и неговата неискана подкрепа. Да, изведнъж той беше обявен за кандидат на една партия, която се оказа, че не го е питала. След това започнаха да говорят, дайте да правим консултации за неговото по-широко издигане. После започнаха спекулации, че неговото отношение към промените в изборния закон, примерно свързани с кандидатиране и така нататък. Това са действия извън него, които действително укарикатуряват образа на президента. А дали премиера не се е намесил това решение, според вас? Не, според мен господин Плевнелиев си дава, силно си дава реална сметка, че той е трудно избираем кандидат за втори мандат и прави му чест, че достатъчно рано затваря тези спекулации. А вашето решение да се оттеглите, господин Калфин? Вие бяхте сред не особено спорните фигури в това правителство, с образ на експерт, изведнъж се оттеглихте. Това ваше решение ли беше или, не, както казахте, партийна дисциплина? Аз последвах партийното решение и нормално така да се направя. Съм представител на АБВ в правителството и е нормално тогава, когато АБВ реши да излезе, да, не само аз, а всички представители да излезем. Но неприятно ли ви беше излизането в този момент от правителството? Вие как се чувствате? Вижте, работата в изпълнителната власт, бих казал, че увлича. Тя е трудна, предизвикателна, отговорна, неблагодарна, но има неща, които могат да се свършат. И мисля, че за тази година и половина в доста сфери има видими резултати от работата ни. Бяхме подготвили още действия, така че тази инерция, която беше набрана, очевидно така подмамваше към това да съм привързан към идеята да довърша някои от промените. Но отново трябва да знаем, че в политиката има правила и трябва да спазваме тези правила. Това, когато има партийно решение, сега каквито и да са други мотивите, те няма значение. Добре, да... Вероятно, не искате да кажете дали ще се кандидатирате за президент. Не, аз отново ви казвам, аз не бих участвал по начина, по който сега се очаква да се появят едни кандидатури и да кажат, я да видим кой ще ме подкрепи. Според мен е точно обратното трябва да се случи. Има очакване в лявото нещо да стане. Добре. И отговорност на лидерите... Тоест, БСП и АБВ да се стиснат ръцете, да излязат с още кандидатура. Те трябва да направят всичко възможно. Според мен това е очакването и това трябва да се случи. И тогава бихте ли били това кандидат? Това се случи, най-вероятно кандидата ще бъде извън
тесните ръководства на която иде от двете партии. Тогава сигурно кандидата ще бъде някой различен. Така че, според мен, това би трябвало да бъде първия път, който да се опита. Длъжници сме на избирателите в България. Ако се явим с двама кандидати или с повече, ще бъде лошо решение. А как коментирате хипотезата, подкрепен от АБВ и БСП кандидат в лицето на Георги Първанов? Георги Първанов отново кандидат за президент. Георги Първанов е човек, който няма нужда да бъде доказван. Той е два мандата президент на България, избран два пъти на мажоритарен вод и мисля с много добро име в българската политика. Така че той е безспорна фигура, но отново не е редно да предпоставяме кандидатурите пред политическия процес. Той няма време обаче. Лидерите на политическите партии трябва да някакси да забързат усилията си да направят нещо заедно. А защо толкова месеци вече никой не пита Конституционния съд въпроса, който вълнува и господин Първанов, безспорно, дали той може да се кандидатира отново за президент? Как да си обясним това, че никой не пита? Защото не е актуално в момента неговата кандидатура. Той не е заявил такова желание. Но пък има ваши структури, които заявяват такова желание. Ние нямаме формален процес за номинация. Не би било сериозно. Вие си представете, ако участваме с кандидат на АБВ, тогава щяхме да направим един процес с номинации, вътрешно партийно, с фойерверк и така нататък. Ние трябва да участваме в съгласие с други политически сили. Това е отговорното отношение. И затова не върви ние да излезем напред с нашия кандидат и да кажем, сега ще го приемете. Това го правеше БСП в предишното си ръководство, надявам се сега да не се случва. А затова ли никой не пита Конституционния съд? Ако реши да се кандидатира, пък не се знае дали може? Тогава сигурно се намери някой желаещ да го пита. А Конституционния съд бързо ли ще отговори? Ако реши да не отговаря бързо, да не останете само с желанието? Задавате ми въпрос, на който не мога да отговоря, но Конституционният съд би трябвало да не пречи да подпомага процедурите в страната. Надали той трябва да бъде някаква пречка процедурна за едно или друго решение. Ако фигурата, за която говорите, трябва да е подкрепена от широка коалиция в ляво, може ли да е още по-широка коалицията, например, да бъде подкрепена и от ГЕРБ? Има такива случаи в историята. Сегашният президент на Австрия, който довършва втория си мандат и излиза, беше подкрепен. Той е кандидат на социал-демократите, но на практика християн-демократите, Народната партия в Австрия, не издигна на времето кандидат. Казаха, нас ни трябва консолидация, такъв е момента и затова ние избираме такъв кандидат. В Гърция президента се избира от парламента. Много често се търси съгласие. В Италия е нещо подобно. Така че не е прецедент политически сили с различен характер да подкрепят един кандидат. А вие двамата с господин Първанов обсъждали сте този вариант? В сегашните условия по-скоро ми се струва не особено реалистично в България да се случи това нещо. Да ви върна към министерския пост, за да затворим тази тема. Съжалявахте ли, че участвахте в това правителство? Не. Имах съмнение в началото, даже дебатите, които водехме, дали да влезем в правителството. Аз имах доста скептично отношение тогава. Защото не очаквах да ми бъде дадена тази подкрепа, която ми беше дадена да работя като министър. На практика аз имах година и половина политическо спокойствие да работя като министър. А седеше ли пред вас дилемата да остане или да си тръгна? Вие казвате, изпълних партийната повеля, но и ДСБ оттегли подкрепата си от правителството, пък Москов остана. Пред вас подобна дилема? Въпрос на разбиране. Той беше изкушен сигурно от това да продължи да се занимава с това, което се занимава. За мен са по-важни правилата в политическата игра. А вие не бяхте ли изкушен? Не личното желание. Не, човек трябва да знае кои са приоритетите. Аз съм представител на АБВ и ще бъде много смешно, ако аз остана, АБВ се оттегли. Защо АБВ не участва в гласуването на ветото на президента? Не си ли оставяте така вратичка да кажете, ето, ние не забранихме на българите в чужбина да гласуват, не ги ограничихме и затова не участвахме. Нито БСП, нито вие от АБВ участвахте. За БСП не мога да коментирам. За АБВ позицията ни беше следната. Не участвайки, на практика ние подкрепихме, защото там се броят гласовете против ветото. Така че ние не се противопоставихме на ветото на президента, но не един път казвахме, че първо този изборен кодекс беше прият по абсурден начин и сега още два прият започва да се променя, но президента избра само един текст от него да го оспорва. Не избра други текстове, свързани с отписването от избирателни списъци, задължително гласуване и така нататък, които най-малкото също са спорни по начина, по който са заложени в изборния кодекс. Така че ние не приехме решението на господин Плевнелиев да вземе само един текст, който
е важен за българите в чужбина, действително, и да не засегне други текстове, които са много важни за всички българи, независимо къде живеят. Последен въпрос, господин Калфин. Ще гласувате ли на референдума, иницииран от Шолто на Слави? АБВ по принцип защитава идеята, че трябва да има повече референдуми, само че провеждането на референдум започва с промяна в закона за референдумите. А иначе ще гласувам, да, аз гласувам на всички избори, включително и на референдума. Част от въпросите мисля, че са уместни, част не бих подкрепил. Добре, благодаря ви. Ивайло Калфин, гост в 120 минути, ще се видим след малко, дами и господа. Всичко за невероятното юбилейно шоу на Христо Стоичков. Звездите, мачът, атмосферата и самият Христо Стоичков. Първите 50 ги минах. Отлично. Отлично. От тук нататък ще бъде екселентно. На по-ниво. Спортна легенда в поредицата Деца и родители и в нова роля. Любо Ганев е дядо на малката Любомира. Тя е безспорният победител на Евровизия и всички искат да се запознаят с нея. В главната роля – Поли Генова. Добре дошли отново. Следващите минути ще посветим на големите спортисти след малко в студиото. Моят колега и приятел Йордан Георгиев, за да ни разкаже това, което ние, зрителите на Бенефиса на Стоичков, не видяхме. Очаквайте интервюто на Николета Маданска с футболната легенда. А сега, дами и господа, започваме тази спортна серия с една семейна история. Ред е за поредицата ни Деца и родители, в която днес ще видим легендарния, също легенда, Любо Ганев в ролята на дядо на малката Любомира. В дома им влезе Леда Цветкова. Здравейте, много ни е приятно, че ни приехте във вашия дом. Първо да ни представите вашето семейство. Здравейте, това е внучката Любомира, най-младото попълнение в семейството. Това е снахата Саша и големия ми син Евтим, който му направи дядо вече. Отдавна го чакахме, така че... И е кръстена на вас. Щастлив ли сте? Аз, да се призная често, да, може би вътре съм се надявал, естествено. Но когато го видях, аз го видях още, когато бяха направили вече стаичката и не знаех, нали, по едно време гледам Любомира. И тогава с малко ми се обадя снахата, му вика, нали, сме решили да кръстим на тебе, нали, нямаш нещо против. Вика, ма как ще имам против? Напротив, даже много се радвам. Аз ще ви върна първо вас малко назад в времето. Какво дете бяхте вие? Аз бях много палаво дете. Толкова бях палав, че майка ми проклина, ще вика, проклина те едно дете да имаш, ама на теб да прилича да видиш какво е. Когато трябваше да станам татко, много исках момчета. Викам, каквото и да е, само да не е женско. Така че сега се радвам, че внучка е Любомира, първо мъжко, така се каже, първо женско в нашето семейство. Ами, това е страхотен като татко. Цял живот винаги е екстра. По време на спортната кариера не е бил изцяло много близо до нас, но това е много нормално, нали? Сега си го връщам. Каза, че и вие сте били малко палави, за какво най-често ви се е карал? За абсолютно нищо. Какъв е Любо като дядо? Грижовен ли е? Грижовен е, да. Много я обича, много и се радва. И където ходи, въобще каквото и да става, винаги мисли за нея, звъни, как е, добре ли е. Винаги като ходи и купува последния път, ще да си спусне полета от Италия, откъде беше, само и само да ходи и вземе някакви дрешки пак да й донесе. Много грижовен е, много и много я обича. Коя е детинската случка с тях, която никога няма да забравите? Един път бяха и двамата при мен в Италия, сам, в смисъл без майка им. Бяха ми го стали за първи път така, бяха ми гласували доверие и двамата. И спомням, че ходихме на някакви видеоигри да играеме. Малкият Любо по едно време го оставям тук на тази игра, викам, стоиш тук, аз стоим да сме на монети. И като се връщам, гледам, той го няма там. И след една минута, като по микрофона, така, така, той се разплакал, видял, че ма няма. Почнал да ме търси с цялата зала.
Минаш бяхме в Штатите, аз съм бил малък, но имам горе-долу някакъв такъв спомен. Да, ето и тя очевидно има вече спомени, иска да каже и тя нещо. Да, по спомени мои от разказ от него, от майка ми, съм пребягал през някакво много голямо кръстовище, което нали, много натварено е било. Те много са се изплашили, аз после съм казал, че какво толкова ще направи още едно. За те става въпрос, нали? Приличате на баща си и вие сте висок. Забелязвам, че тук мебелите са по-големени, отколкото трябва. И у вас ли е така? Да, да. Дивани, врати, всичко. Колите. Всичко е правилно по размер тук, защото няма как иначе. Ето, примерно, даже самия диван е по-висок, да може като стана да стана по-лесно. Иначе те, дед ги правят, сега не искате тип японски мебели, двама човека трябва да ме дигат, за да стана. А самолета, например, за такива високи хора като вас. Аварийни изходи. Аварийни изходи. От бизнес класи такива. Аз съм добре, аз горе-долу се събирам по повечето места. Аз не мога, аз съм. Той му е по-проблем. Аз знам на всички самолети. За увеселителните паркове му е... Да, там ми е голямата драма, защото аз съм си още малко дете. В Дубай не можеше да влезе в болидите тея. Да, на формулата. На Формула 1, които са. Аз много обичам детски увеселителни паркове. Един път в Сингапур бяхме там един много хубав парк на Universal Studios. И отивам там с някаква много въртележка се направи така, такова влакше на ужаса. Те викам, ай сега такова ми, четирима човека скача да му закопчат, не мога да му закопчат. Преди и накрая следна. Не се получи. Сега се разплатя като малко дете, ама какво да правя, такъв е живота. Добре, а очаквате ли да бъдат високи, колкото в аз родих ли си, например, така по-дълги деца от обикновеното? Аз съм очаквал естествено, даже знаем като беше време, да викам, ако не се роди един метър, начин е от мене. Аз съм много щастлив, защото така беше вече дошло време децвика да ставам дядо, макар че мога да кажа, че не се чувствам като такъв. Аз им пожелавам много да се обичат, още много внуци чакам. Готов съм, тук апартаментът е голям, двора е голям, така че има место за още. Любов и на тебе, чакам и ти скоро да направиш дядо. Може да не бързаш, но когато решиш, да знаеш, че съм готов. Ето го и моментът, който много от вас очакват, както вече имах възможността да кажа, наистина, защото на Стоичков и приятели беше невиждано за България. И това, което видяхме, и атмосферата, Йордан Георгиев е в студиото щастливец, защото заедно с колегите от спортния отдел имахте честта, удоволствието да отразите това събитие и го направихте изключително професионално. Поздравление! Поздравление за всички! Благодаря! Надявам се, че и зрителите са оценили. Ние всички, целият екип на спорта в BTV беше абсолютно наясно какво събитие ни очаква. И всичко това, което се изписа, изговори, изкоментира в месеците, седмиците и дните преди, спокойно мога да кажа, събитието на годината. И мисля, че юбилейният двубой на Христо Стоичков оправда това определение. Мисля, че наистина каквото и да се каже ще бъде малко. Добре де, Данчо. Това са героите на нашето детство, героите на нашите бащи, родители. Ти как се чувстваш, отразявайки тези хора, виждайки тези хора? Много мачове отразяваш и днес, но на стадиона беше по-специално, по-емоционално.
Приказно. Докато гледах току-що клипа, настръхнах за пореден път. От петъка до сега настръхвам на няколко пъти, след част от мненията с големите звезди участници в този юбилеен двубой. Ще ти разкажа една история, свързана с дъщерята на Трифон Иванов. Едно писмо, което написа тя като обращение към всички тези, които са били на националния стадион Васил Левски и което беше публикувано днес навсякъде. За пореден път настръхнах, защото наистина това събитие беше феноменално, абсолютно, уникално. Както видяха зрителите, имаше много българщина в това събитие. Имаше от всичко по-много. Като започнем от радост, забавление, въодушевление и стигнем до сълзите на Христо Стоичков и много от хората по трибуните на стадиона. Кои ще ни покажеш сега? Ами, те бяха толкова много, големите звезди, въпреки че някои предварително... Ти кои си избрала? Аз това ли имам търпение да разверя сега? Аз предлагам да започнем с първите емоции на Христо Стоичков непосредствено след края на двубоя. Още не се беше изкъпал, само се забърса заради непрестанния дъжд и след това дойде до нашата камера. Истинския, натуралния Христо Стоичков секунди или по-скоро минути след края на неговия футболен празник. Добре, да ги видим. Искам да благодаря на всички хора, които бяха на стадиона. На всички тези, които бяха по домовете, направихме хората щастливи. Този празник не е за Христо Стоичков, този празник е за тях. Наистина беше прекрасно да играеш пред толкова много хора на пълен стадион. Показахме, отдадахме дължимото на един голям шампион, какъвто е Христо. Il calcio è come una figura come Христо possa far sognare tante persone. Невероятно е как футболът и един човек като Христо Стоичков, една футболна легенда, карат хората да мечтаят. Какво научих от него? Научих, че дори да идваш от малка страна, труда, което това, по което правиш на тренировка, фокуса, който трябва да имаш, за да постигнеш нещо, може да се случи. Нищо, че ние трябва да излезем от малката ни страна, затова се доказваме в чужбина, но когато го направиш е по-сладко. Една икона. Виждате за какво стана въпрос. Хората не сме го виждали този стадион така пълен. Ебе, ще го виждаме. Сигурен съм, че ще има и други добри моменти. Нека сега се наслаждаваме наистина този великолепен празник. Да благодарим на Ицо за тези радости, които ни е носил и които ни е така карал да се чувстваме горе, че сме българи. Смятам, че наистина народа показва тази обич. Празника е голям, не е вашия резултат. Нека да не говорим за победата, а да поздравим един голям футболист, една голяма душа и да му пожелаваме здраве неговото семейство и да бъде един пример за младите футболисти. Това бяха само част от легендите, които дойдох. Как ги усети? Ето това исках да си поговорим с теб. Видяхме големи имена. Пао Малдини, Христо Стоичков, Димитър Бербатов и Мартин Петров. Големи имена също в европейския футбол. Димитър Пенев, който е видял всичко в футбола. Христо Бонев. Те имат толкова големи събития зад гърба си. И въпреки това се вълнуваха като малки деца. Димитър Бербатов дори да направи телевизия. 94-та поколението още пълни националния стадион. Ето това искам да кажа и на нашите зрители. Сигурен съм, че много от тези, повече от 40 000 по трибуните на националния стадион Васил Левски, са си тръгнали от това събитие с смесени чувства. Защо? От една страна емоциите, вълненията, радостта, че отново виждат Христо Стоичков и толкова велики футболисти и лица на терена. И от другата страна това, че ги няма идолите, героите. Част от тях видяхме онзи ден. Те пълнеха стадиона, които да обединяват. По много пъти на година. Няма ги обединителите, идолите за младото поколение. Стоичков, Сираков, Балъков, Лечков. Да. Христо Стоичков се върна към един матч. Още като стъпих на националния... 95-та с Германия. Той говори за това. Ти знаеш и руския коментатор как ревеше тогава при головете. Те го даха директно и по-руски. Аз изпомням, тогава бях на трибуните. Нямаше чадъри, дъждобрани. Стадиона беше 2 часа пълен преди началото на двубоя. Ето това липсва. За съжаление си говорим само за бенефиси, юбилей. Надявам се думите на Мартин Петров и неговият оптимизъм. Данчо, за писмото на дъщерята на Трифон, с това да завършим, ти предлагам. Ами, много емоционално писмо. Видяхме натуралния истинския Христо Стоичков малко преди началото на двубоя и в 14-та минута, когато пък беше прекъснат, за да се отдаде почет на друг негов приятел, той е много дълго, Йохан Кройф. Аз съм подчертал няколко неща, които правят
много силно впечатление. Какво очаквах казва? До последно. Представях си как ще го видя отново в екипа. Отново на терена. Изричаха името му, докато преминавахме измежду охранителите. По пътя говорихме как ще се държим за ръка, как няма да плачем, как ще се снимаме с всичките, ще бъдем над нещата и няма да се подаваме на нищо. Защото ние сме железните. Става дума за дъщерите на Трифон. Ицо, минеше ли, всеки го закачаше. Сякаш никога не се бяха разделяли. Все едно вчера се бяха върнали от щатите. Някъде измежду усмивките засичах с поглед някой от нашите, което пълнеше очите ми със сълзи. Очаквах тати. Сестричката ми беше клекнала до мен. Мина момченца с фанелка номер 3. Качиха ни до тунела. Чувах само Трифон Иванов. Дъжда биеше с някаква страшна сила. Видях на големия екран снимка на тати и надпис 1965-2016. Аз, Галина Трифонова Иванова, ще посветя съществуването си на неговото отсъствие. Взех фанелката, догледахме мача и се прибрахме. Благодаря ви е слабо казано. Мека дума, недостатъчна. Частичка от онова, което искам да ви кажа. Следна от онова, което ми подарихте в онзи миг. Поклон пред всички вас. Поздравяваме и Галина. Чакаме в студиото на 120 минути. Знаем, че тя обмисля нашата покана. Да кажем и за топката. Това е като преход към интервюто с Христо Стоичков, което започва след няколко минути. Това е подаръка, неговия подарък към екипа на спортния отдел на BTV. Предаден чрез Николета Маданска, която направи един много, много интересен разговор с него, който ще видите, дами и господа, веднага след рекламите. Дами и господа, над 1 200 000 души проследиха празника на Стоичков в петък вечерта. Той ни върна към времената, когато си мислехме, че можем всичко. И това не е краят. Историята продължава с Николета Маданска, която се срещна с Христо вчера за един много интересен разговор. Убедете се сами. Айде бе! Айде бе! Получи ли се празникът, който си представяш и който искаше да направиш? За мен се получи. И е така много по-добре ще, както се получи вчера, ако бяха дошли някои от тези големите звезди, които са. Защото са много такави с претенции. Искам това, искам второ, искам трето и накрая можеше да дойдете на матча. Това ли бяха хората, които най-много те уважават вчера на терена? Те показаха. Те показаха. Няма споменам нито повече от тези имена, които вчера казаха, че ще дойдат и не дойдоха. За мен те вече не съществуват. За мен те вече са изтрити от моят телефон. Те повече никога няма да дойдат до мене. Те никога повече да се свържат с мене. България обединена под дъжда. За да ти засвидетелства уважение, признание, любов, които през годините като че ли не получи както трябваше. Трябваше ли да станеш на 50, за да дочакаш този миг? Не, в футбол няма нищо общо с политиката. Аз съм казал много пъти, че политиците ги повече ги интересува как се направят една снимка. Нашия спорт обединява. Нашия спорт е, поне за мен, когато аз играх, беше чист. Но когато се намешат външни фактори, тогава вече са очерни. Затова аз не съм чакал нищо от никъде. Вчера този празник е за самите хора. Аз им го казах и много пъти съм го казал. Не е празника за Христочков. Христочков е бил на много празници. На много високи нива. Този празник е за самите хора.
Но това, което вчера показаха, си спомних в мача с Германия, когато ги бихме 3-2. Показаха същия дух, същия характер, същото уважение към нас. И вчера още един път показаха към моите колеги и когато свърши матч, когато останах под дъжда. Защото те изкараха цялото време по време на дъжда. На мен ми беше най-лесно вчера да свърши матч, да се прибира с облекалната и да видим фойерверки. Но аз останах с тях, защото те ми показаха, че могат да стоят под дъжда и аз бях дължен да го направя това. Много емоционална вечер беше. Големият, силният мъж Христо Стоичков проля толкова много сълзи. Често ли плаче и за какво Христо Стоичков? Беше ми трудно, Миколета. Честно ти казвам, в последните няколко месеца загубих двама големи приятели. Значи в живота има трудни моменти. Загубих преди 2 години баща ми, преди няколко години баба ми, дядо ми. Загубих съм много приятели. Но има моменти, когато тези приятели не тежат. Аз съм бил с Трифон повече от 30 години. Аз си спомням живота ми с Трифон. Аз си спомням какво съм преживял с него. Когато те видях така, че се обърна нагоре и беше много разчувстван, на това, което ми мина през акъла, беше, че може би си говориш с него в този момент и му казваш нещо. Еми, сигурно сълзите му бяха. Там под дъжда, както каза ти, може би под сълзите на Трифон, имаше един много мил момент, в който прегърна дъщеря му, когато й подари тениската. Тя тогава се разплака тогава и каза нещо, което не сте чул на камерите. Ами на двете му деца, на първото, нали, на най-малко. На най-маничкото. То трябваше да бъде там. То трябваше да бъде част от този празник. То трябваше да го има този подарък от мен. Да помня. На голямата, естествено. Казах, че тати никога няма да бъде забравен от мен. Където и да е по света. Където и да съм. Трифон ще е с мен. С поклон, с ръка на сърце, благодари на тези 40 000, които стояха с теб под поройния дъжд. Благодари на милионите пред телевизионния екран, на приятелите ти, които те уважиха за юбилея на терена. Най-вече благодари на твоите три момичета, Мариана, Михайла и Христина. Каква е ролята на тези три жени в живота на големия шампион? Ме, Николета, много са факторите. Аз мисля, че ни един път и два пъти се казвало и се говорило, че в семейството е важно да има силна жена. В годините съм преживял много хубави неща като спортист, много хубави живота в живота. Също ми имаме проблеми. Но първият човек, който е бил, е бил Мариана. Когато женихме, бяхме много малки. Аз бях на 21 година. Как я е срещна? Как я избра? 18. Ами с пръв поглед, нали, съм нападател. Викам, тя ще да е. Но в продължение на тези години аз само мога да бъда щастлив, горд, че съм имал... Имам жена, която не се подаде на емоциите, не слезна на нивото на комуникацията, не се подаде на това, какво се пише, а напротив. Когато се пише за мен, тя ка, вика, ако не бани ми, там може да играеш. Жена, която винаги се грижеше за мен, жена, която се грижеше за семейството и майка, която се грижеше за децата. Каква цена плати твоето семейство? Дължник ли си им? Аз съм дължник, да. Естествено, как няма съм длъжник. Аз всеки 2 дена, ама нямаше вкъщи. Трябваше да пътувам да играя мачо и дълги полети. Затова ти казвам, че Мариана е човека, който изгради нашето семейство. Тя подрежда всичко, подрежда да се направи, подрежда да стане.
Това е много лесно да кажеш, бе, да, жената, ама ако, ако не са парите, няма са там. За нашето семейство никога не са били фактор парите. Никога не са били фактор да парадираш, аз имам или... Или, или какво си. Как останаха толкова земни твоите момичета, съпругата ти, дъщерите ти, толкова истински? Защото не паднаха в кълта. Не останаха в блатото. Излезнаха... Михайло беше на 2 години, когато ти в Барселона и оттам нататък. Колко пъти съм седал в България. Христина се родила в Барселона. Много малко е било тук в България. Тя, ако си дойде, втория ден вече е затънала. Защото ние сме свикнали да затъваме. И няма да се опреме. Кой е най-важният урок, който ги научи? Те са много важни уроци. Но най-важният урок е да знаят да ценят парите. Да знаят да ценят поема на масата. Защото има много гладни деца по света. И аз не обичам да се хвърля. Аз не обичам да отива на, на буклука. Колкото има това ще де. Колкото може да се харчи, толкова ще се харчи. Всички бащи са много ревниви към дъщерите си. Притръпнах. Правиш ли изключение? Притръпнах. Естествено, че от началото бях ревнив. Няма какво да крия. Един път, два пъти, трябваше да се случи нещо. Да знае кой кара влака. Но вече съм претръпнал. Няма от какво да... да им преча. Завършили са. Щастлив съм, горд съм, че децата ми завършиха. И то някъде е в Америка. Предстои ти обаче, знам да дадеш една от щерките скоро. През какъв тест минават кандидат зетовете на Стоичков? И проучваш ли внимателно на кой даваш най-скъпото си? Естествено, че ги проучвам. Значи, първо ги тествам дали могат да държат без да спът. После ги тествам колко ще издържат. Първо, тествам ги дали могат да спът, да не спът, колко време. После ги тествам колко могат да, да жуват, защото ги обичат. После ги тесвам по разговорите, които вода с тях. По какъв начин разговарят. Ако те не те гледат в очите, значи има нещо, което рано или късно ще стане. Затова моят тест е най-точен. Защото аз като говоря с някого, му гледам в очите, аз не съм като някой друг. Гледа дали има мухи на ляво или надясно. Аз гледам хората в очите. И ти казвам, Николета, това ми хареса, това не ми хареса. По-добре ти казвам, не ми хареса да имаш напредвид. Едно мнение повече, едно по-малко, също е в полза. Това ги тесвам по най-различни начини, но за сега съм доволен. Готов ли е вече Христо Стичков да стане дядо? Ами дай Боже, то всичко става в живота. Ми се казва първо ред на сватбите, след това децата. Ами естествено, сега, кой как се го нареди живота? Сега от тук нататък всеки се е поел по своя път. Защо си толкова противоречив на терена един, в живота друг, с хората, може би, които не познаваш или които са агресивни към теб, дори си груб? Защо си толкова противоречив? Ами, всеки влак си има граница. Или пътници. Нали, границата е до там, докъдето аз ще ги допусна до мен. Аз не мога да пусна всеки да дойде до мен и да надникне в моята кухня. То не е противоречиво, просто ти казах, хората говорят, дават оценки, мнения, това, което видят на терена. Как може ти някой да ти дава мнение, ти коя си или аз кои съм? Ако поне барим не е седнал с нас двамата да изпие една чаша вода. Сега аз мога да дам нещо, защото те познавам, когато беше ето толчова. Маничко. Мога да ти кажа, нали, нещо. Защото се познавам и с майка ти, и с баща ти. Познавам хора около тебе, които са ми казали много неща за тебе. Ти знаеш много неща за мен. Ама някой да ти дойде такъв, където слиза от една каруца и той ми дава мнение. Е, би казвате, допусна бе човек. Но ние тук
сме свикнали с тази злоба, с тази ненавист. Как няма да ги преодолее това? Тази завистта ще ги умори. Тя ще ги мори. Тя ден на ден, аз като не им отговора, им се насмивам. Какво да ги правя? Кой всъщност е Христо Стоичков и с какво искаш да те запомнят? Да си остана такъв, какъв съм, аз не мога да се променя. Аз съм такъв, аз съм от дете такъв. Първите 50 ги минах. Отлично. Отлично. От тук нататък ще бъде екселентно. На по-ниво. Така вече почваме да лов или лов, по-спокоен живот, къде на плаж, къде някъде другаде. По-спокоен живот. По-умерен. Ама няма се предам. Не се притеснявайте, че някой така, като гледат само слабно с 20 кг. Не съм болен, не се притеснявайте. Пожелавам ти още забележителни 50. Спокойствие, лов, риболов, внуци. Дай Боже. На всички, които бяха вчера и на стадиона, и пред телевизорите, много голямо благодаря. Изкарахме един празник, който заслужаваше България да го има. Тя е безспорният победител на Евровизия и всички искат да се запознаят с нея. В главната роля – Поли Генова. Мисли същото, тя е безспорният победител на Евровизия. Тя е момичето с голямата усмивка, с което всички днес искат да се запознаят. И аз също, дами и господа. Поли, много ми е приятно да се запознаем. Добре си дошла. Здравей. Дълго и приятно. Много си хубава. В февруари в София пее и участва в конкурси от 4 годишна. През 1995 година става първият член на току-що сформираната детска вокална група Бонбон. Нейн вокален педагог и продуцент от тогава и до днес е Рози Караславова. Поли Генова завършва Националното музикално училище Любомир Пипков със специалност кларинет. Има десетки хитове, много награди, а миналата седмица се превърна в сензацията на Евровизия, като изведе България за първи път на четвърто място. За голяма част от зрителите в Европа обаче Поли е номер едно. Добре си дошла. В едно предаване събираме хора, които ни носят радост, и Христо Стоичков. И ти сега... Как си? Много ми е драго. Добре си дошла. На мен също. Вълнувам се, гледах кадрите сега и имам чувството, толкова ми е познато всичко. Всеки един детайл, всяка една секунда. Аз помня абсолютно всичко и имам чувството, че е било вчера, не преди една седмица. Чакай, а как всеки един детайл помниш? Не беше ли като сън? Не, беше много осъзнато. Особено самия финал. Изключително осъзнат. Всеки момент, даже няма секунди, моментите. Как излизам, как се съсредоточавам преди това, как се концентрирам, как поздравявам екипа си, с който заедно излизаме на сцената, бек-вокалистите Латида Бобо и Сезар. Как заставам на позицията си, където пише България от цветен пода и със знамето. Как стейдж-менеджер идва и ме прегръща и ме целува. Всичко за това си го спомням. Много ясно. Как хубаво го описа. Много въпроси има към теб. Много пожелания. Да чуем един-два въпроса. Алекс,
наистина за всички наши зрители във Фейсбук, Поли е безспорният победител, както и за нас ти вече го каза. Капка Желева, поздравявам я и благодарим, че ни прави горди и името на България се чува по цял свят. Целувки, мило, слънчево момиче, пише тя на нашата страница. Ивелина Василева, поздравяваме, тя е моят победител. Руска Добрева, красиво и талантливо момиче, успехи за в бъдеще. И на финала Красимир Цветков, много красива, много талантлива, крепко здраве и успехи без край. Благодарим ти. Пеш от 4 годишна, но не си от семейство на музиканти. Кой те качи на сцената? Кой ме е качил на сцената? Може би човека, който за първи път е усетил, че аз имам талант и че съм музикална, както ние го наричаме. Кой е той? Това е Виктория Финци. Една много специална дама, на която много благодаря. Виждайки ме, работейки с мен в Алианса по английски, в който моите родители ме бяха записали, тя ги беше посъветвала да се занимавам професионално и да ме заведат в Двореца на децата, където тя работеше. А ти на колко години си тогава? Ми на 4. На 4? Да. Аз си спомням... И учителката ти по-английски всъщност е човека, който съветва... Не, тя беше учителка по музика, музикални различни предмети, да, вокално изкуство изучавахме, нали, там и просто тя работеше в този момент на друго място и беше посъветвала наистина майка ми и баща ми, които, нали, до момента... Те от двамата са пяли в хорове като деца, ама въобще нямаха представа. Да, лесно от музиката. Горе-долу, от тази възраст ли е тази снимка, която сега ще видим на стена? Да... Не знам каква снимка имате вие. Ей, сега ще видиш. Всеки момент ще дойде. Ето те. Не, тук си по-млад. Не, тук съм. Тук според мен са ме водили на сватба, виж. Да. А той е на дядо ми колата. Сигурна съм, защото той имаше това червения форт на дядо ми. Ама западна кола, бе, моли тогава. Как така, бе? Ами, неговия брат живее до днешен в щатите, в Аляска. И мисля, че той някакси му беше изпратил по някакъв начин. Не знам, много съм била малка, не помня, но ние бяхме много горди да се возим в тази кола. Какво говориш? Много голяма класика. Добре, сега, за да пресъздадем тази картина на малката Поли, първите изстъпки, едно уникално видео, едно много голямо нещо, голяма изненада за теб. Много благодаря на твоите родители за това, че ни даде достъп до този архив, за да покажем на зрителите това. Гледай! Ходиш толкова? Се ходи на бутилка. Къде? На бутилка. Вътре мога да влезеш цялата в толкова. Аз ли? Да. Три? Тя се Дайте, рожби, мини. Какво си мислиш, като гледаш това видео? Ох, разплаках се. Ами не знам, аз не съм, всъщност не съм гледала... Някои от нещата не съм ги гледала никога. Гледала съм Прощапълника ми много отдавна. Това, което там намирах, някакви неща съм си взимала. Това, че имам кашкавал, не си го спомнил. Дали си схвала първо за кашкавала, не знам. Не. А майка ми казва, че първото нещо, вие най-вероятно, който го е монтирал, го е гледал, но първо съм се хванала за някакви доларови банкноти. Една златна пара. Е в кадър. Да, някакъв долар най-вероятно. След това съм хванала аудиокасетка такава, касетка. И след това най-накрая съм хванала някаква макара, ми обясняваше майка ми. Тя затова настояваше да се занимава с моден дизайн някъде в тинейджърските ми години, ама не, така и нещата не се случиха. Сантиметър шивашки, казва майка. Така ли? Да. Значи аз не помня. Възможно е, възможно. Ама виж, и тя иска да ти каже нещо. Гледай. Поли беше едно жизнерадостно, по принцип, дете. С ново собствено мнение и идеи. Вкъщи много хора се сменяха да я гледат. Понеже аз следвах и
часовете, в които бях на лекции или на упражнения, трябваше някой... Така по дежурство се сменяше почти цялата рота. Много ни помогна нейната баба и дядо, които вече не са сред нас, но особено баба и след като се пенсионира изцяло така напое и наистина всеотдайно е водеше на репетиции на всички тези така, инициативи, телевизионни предавания, снимки, които бяха ежедневно. Бяхме на една сватба и нея веднага така я взеха за шаферка. Тя беше на 4-5 години, може би, да е била. Тя седеше на масата до булката. Тъй само на масата на младоженците имаше шампанско, бутилка шампанско. И тя идва и ме бута и казва: "Мамо, иди кажи на булката, че и аз пия шампанско." Поли, кога Лана и Рея ще ти се радват отново на разходка в парк? Или на Витоша? Тоест, те ти подаряват куче, обаче си го гледат те, така ли да разбирам? Всъщност, кучето е подарък от най-добрите ми приятели за абитуренски ми бал преди 10 години. И ти гордо им го връчи, така ли? Сега, ние живеехме в началото, в смисъл, аз живеех при майка ми и баща ми до преди 4 години и малко. Да. Да. И заедно отглеждахме кучето. Впоследствие то роди малки. Аз казах, че ще взема едно, за да го гледам при мен. Гледах го цяло лято, обаче впоследствие се замисля. Цяло лято? Ти си приписваш и приноси. Цяло лято го гледам. На вниманието на всички абитуриенти, Поли като абитуриентка, само че без куче. О, да. Кучето го няма. Да, ето, още не са ти го подарили. Ох, имам страшни коментари по външния си вид, но не искам да го изподелям сега. Много съм смешна. Това са до теб? Това са майка ми вдясно и баща ми, разбира се. Ма те младежи на тази снимка. И младежи те, аз когато съм се родила, са били някъде на 24 години. Мисля, че те са набори двамата, имат един месец разлика. Ясно. Майка ти спомена и за твоята баба и дядо ти. Какво научи от тях? Как те ти помогнаха да станеш това, което си? Научиха ме на отговорност. Да знам колко важно е да бъдеш отговорен към останалите. Не само към семейството ти, най-близките ти хора, но и към хората, с които работиш, към целият ти екип. Баба ми се опитваше да ме научи на точност много години. Получаваше и се, когато бях около нея и в нейното полезрение, но в момента, в който съм при родителите ми, те са малко по... имат по-различен начин на живота, само на майка ми също е човек на изкуството, тя е архитект. И при нея часовете са с малко... Времето е с малко по-различен... има друг аспект. Творчески натури, казваш. Да, творчески, да. Еми, това е някакво извинение. Хората казват, това е извинение на всички вас, които закъснявате. Възможно е. Но наистина баба ми се опита да ме научи да съм много точна, да уважавам другите. Изключително много ме учиха на уважение. Дядо ми, примерно, никога в живота си не го бях чувала да каже нещо по-лошо от това. Не е красиво. За него, за да каже нали, така наречената лоша дума или нещо, в най-ниска степен това беше да каже, това не е красиво. Никога не съм чувала нищо повече от него. Невероятен човек. Много ми липсват. Изключително ми липсват, ама аз си усещам, че е с мен. Особено в най-трудните ми моменти. И си спомням, че така се концентрирах даже преди да изляза на сцената. Си казвах, те сега са тук около мен и ми помагат. Усещаш ли присъствието им? О, разбира се. Усещах една невероятна емоция, която ме караше да съм много силна. И да вярвам и да съм сигурна, че ние можем да направим много заедно. И усещах, много е странно, нали, отдай ми любовта. Човек трябва да внимава какво казва и какво пее на хората, но наистина усещах цялата тази любов в този момент и това ме направи първо изключително спокойна. Аз се чувствах много добре. Никога в живота си не съм се чувствала по-спокойна на сцена. Много удовлетворена, изключително щастлива, че мога да първо да представя страната си, второ, да имам такова жестоко парче, да имам такива прекрасни колеги музиканти на сцената заедно с мен и просто да си изкефим на момента, на тази зала, на тези хора, на всички, които ни гледаха по телевизията. Това е невероятен момент. Беше много готино. Колко си увлекателно, колко увлекателно обяснявам. Ревяк. Човек седи, слушай, не, виж,
Виж тази снимка. Да, това е другата ми баба Христина. Това е, виж, и каква награда държи? Помниш ли този момент? Да, тук готвихме заедно. Едно готварско предаване, което вие знаете, но е по друга телевизия. готвихме заедно и благодарение на нея спечелихме там трофея за деня. Много са готини, много са хубави. Родителите ми са и цялото ми семейство са много, много интересни хора, които... Въпреки, че много ме обичат, никога не са ме глезили, в нали, най-лошия смисъл на думата, много... Не е имало глезоти, не е имало това да става каквото кажеш на всяка цена. Това не съм сигурна дали не е било така, защото аз съм много такъв опърничев характер от дете и това, което искам, си го отстоявах до дупка. И над, както съм пяла в една друга песен. И съм, най-над. Да, и съм съавтор в текста. Особен характер. Такъв особен характер. Особено с близките ми хора, нали, най-близките ми. Тогава вече мога да се отпусна. Имам, разбира се, и своите по-различни моменти. Нали, не съм чак толкова усмихната, колкото ми се иска. Нормално е, човек няма начин да бъде нон-стоп. А и когато работата ми е толкова отговорна, абсолютно те разбирам. Няколко въпроса на зрители. Алекс. Първо искам един коментар да прочета от Станислав Енчев. Поздравяваме те от цялото семейство за успеха ти на Евровизия. Ти постигна невъзможното и цяла България се гордее с теб. Въпросите на зрителите. Кой е най-големият урок в живота ти? Кой е най-големият урок, който си получила от родителите си? Трудно ли е да запазиш връзката с родителите си, когато толкова много пътуваш, имаш толкова много ангажименти? И ако любовта е престъпление, какво би направила от любов? Алекс, извини ме, не чухме последния въпрос. Може какво бих направила от любов? Извинявай, нещо се случи в ухото. Да започнем от последния въпрос. Как отговаряш на него? Хареса ми. Ох, любовта ни кара да се чувстваме толкова вълшебни, толкова специални. Тя ни дава криле. Тази фраза не е случайна. Нищо, че е така малко повече използвана. Аз съм правила много щороти от любов. Какви, например? Най-добрите ми приятели знаят невероятни истории. Ми какви? Пътувала съм, без да кажа. Измъквала съм се в последния момент тайно от всички. Съм правила разни щороти. Аз съм много импулсивен човек и за хората, които обичам, давам абсолютно всичко. Аз съм... Въобще не ми минава мисъл за това, че може би на мен няма да ми е добре в този момент, че нали, жертвам... някакви неща, но съм много, как да кажа, за любовта наистина давам всичко. А ти влюбена ли си в момента? Има ли любов? Търсиш ли любов? Има ли любов? Много, може би ще ви прозвучи тривиално, но съм влюбена в всичко, което се случва около мен в момента. Не само заради Евровизия, ми въобще заради отношението на хората, заради радостта, която виждам в очите им. Да, започвам да усещам, че нали, нещо съм постигнала, което, така, от което всички наистина се гордеят, защото го чета дори в енергията им, когато ме прегръщат или ми се радват. А има ли човек до теб? Но те питам кой. Не, няма човек. Наистина няма човек. А и се съмнявам, че някой би могъл да изтърпи... Не е лесно да... Особено в този момент. Абсолютно те разбира. Ами най-вероятно, може би заради вниманието, може би заради липсвата на време. Аз съм толкова отдадена на работата си, че ако не съм с най-добрите си приятели, с които работя, слава Богу, и не виждам семейството си от време на време, аз нямам време за абсолютно нищо друго. А Поли, как се запазва детето в себе си? До сега си говорихме за майка ти, баща ти, да, семейството. Как се запазва това детенце, което винаги да се връща, когато има нужда към родителите си, да може да почувства сигурността им. Ами, как го правиш? Тук е момента да благодаря на всички деца от Бомбон. Те поддържат детето в мен. Имайки удоволствието да присъствам често на техни репетиции, на работния процес, да помагам с каквото мога. Аз съм много строга към тях, те го знаят. Много ги обичам, но обичам да предавам. Аз знам, че един ден това ще се занимавам, че ще преподавам, че ще бъда продуцент, може би. Някога и че ще давам път на по-младите от мен. И знам, че искам да предавам. Това е много важно и за мен е призвание. Като казваш най-младите, време е за тях да ги видим. Виж как логично стигна като третата изненада. Виж ги, малчовците, които вървят по твоите стъпки. Да си жива и здрава, да имаш много късмет, да станеш най-добрата певица в целия свят и да имаш
много обич. Пожелавам ти, Поли, много щастие и много целувки на мен, да се живе и здрава и да имаш много подаръци. Поли, пожелавам ти на спиш хубаво и на пеш хубави песни. Много късмет, все така да пееш хубави песни и много хитове. Поли, обичаме! И аз ви обичам. Милите, малчев си, да се разпиш хубаво и да пееш хубави песни е страхотно пожелание. Много са сладки, много ги обичам. Всичките ги познавам до един, много са сладки. Поли, а те са манички. Как се разбира дали едно ретенце има талант, дали се радва на това, което прави, или защото родителите му го карат? Сега, това е принцип, на който ние много държим в Бомбон. Аз знам, защото съм от първите членове на групата и от самото създаване. Аз и Рози Караславова, който е продуцент на групата, мой продуцент вече толкова много години, и целият екип преподавателски, който се занимава с децата, много, много държим децата ни наистина да се чувстват добре, наистина да се забавляват, когато учат вокално майсторство или пък учат солфеж, или имат актьорски занимания, или имат танци с хореографката ни. Важно е децата наистина да изпитват удоволствие, да заедно да си комуникират, да се чувстват един голям екип, един отбор. Това е един много целен съвет и много целен урок, който съм получил от Бомбон, да мога да работя в екипна работа, да уважавам труда на всеки един. Абсолютно. Много е важно. Това се стреми. Много често се е случило деца да плачат за родителите си, нали, да от нещо да ги притеснява. Те се карат помежду си понякога. Децата са... наистина са... Е много особена работата с тях. Тя дава изключително удовлетворение. Няма по-хубаво нещо от това. Но въпреки всичко, децата са много прями, много директни, понякога могат да бъдат и много жестоки, дори едно към друго. Затова е много важно между тях да има една хубава атмосфера, те да се чувстват добре. И си е талант, да може да се оправя с тях. Ами абсолютно, да, талант, разбира се, всички ние можем да го оценим, когато го видим и на сцена. Добре, още един зрителски въпрос, мисля, че имаме време, Алекс. Толкова много са коментарите, че бих искала да прочета поне част от тях. Благовеста Михайлова, Поли, ти раздаваш любов на всички с шепи. Божидар Сидеров, поздравления за победата, все така да твориш изкуство. Ти си гордо за нашата страна. Данка Георгиева, само като гледа човек тази усмивка и слуша този вълшебен глас, се чувства горд, че е българин. Давай напред, Поли, а ние всички ще бъдем за теб. Благодарим ти, Алекс. Последният въпрос винаги е: какво е за теб България? Нещо, с което се гордея. Не нещо, разбира се, аз как се изразих. Всичко, с което се гордея. Знаете ли на колко международни журналисти разказах? Защото много често имах зададен въпрос. Ако трябва сега да ни презентираш България, за да дойдем, какво ще ни разкажеш? Как би ставало, да. И какво аз започвам веднага. Така, първо ние имаме 4 сезона, зимата може да карате ски, лятото може да ходите на море, имаме невероятна природа. В България се намират едни от най-силните енергийни центрове. Ние имаме изключително голяма история. Какво им разказвах друго? Разказвах им, че българите сме изключително весели хора, които непрекъснато се забавляват, че тук трябва да дойдат да направят едно парти, защото българското парти няма нищо общо. Че сме много топли хора, че сме много дружелюбни. Такива неща им разказвах. И те свързвали България с теб. Прекрасно рекламно лице. Беше ми много приятно. Беше ми много приятно и този почти половин час измина неусетно. Сигурен съм и за нашите зрители. Пожелавам ти много, много успех, да стигнеш много далеч, колко далеч, никой не знае, може да е наистина много. Това е само началото, аз го вярвам и го знам. Бъди здрава много, Поли. Много ви благодаря, че ме развълнувахте. И запази тази прекрасна усмивка, поздрави на родителите ти, дами и господа. Така завършват и 120 минути тази седмица. Продуцент беше Лилина Тропанкева в програмата на BTV. Следват новините, а ние ще се видим точно след 7 дни. Благодаря ви, че бяхте с нас.